Да. Да, работи. Така, шумка по историята. Историята беше, извинявам се за говоренето, но проблемите така че малко по-добре сценария, но това е част от случая. Историята беше кратка. Всеки човек седи в една среда, където има себе подобни болни хора, които не изглеждат никакво добре. Той страх да отвори вратата, защото коридор е пълен, да види себе си. Единственият изход беше да се върнем обратно в стаята, където бях и да гледам един прозор. И там имаше много дървета. Една малка борба кола, аз мисля, че не е драскат, тук трябва. И за да не мисля денонощно за лоши неща, примерно за протестарите, мислих си за дръвчета. Шегувам се, разбира се, но... И така. И това беше едно хубаво бягство, защото жена ми повече от 5 часа не може да си има радиация, поставите. Това беше още и като се тръгне, почваше дълго време. Дълго, тягостно, заботно и се налагаше през това прозорче да приемам се и да видя, че някои дървета са живи, че някои листа имат своя живот. Че всичко в природата е живо и живее своя живот. Беше като една приказка. Днес обаче измината ми е по-приятна. Явно не съм отразял себе си състоянието си. Очаквах, като ги погледа да видам мрачни. Не съм мрачен. По-скоро много ми се искам да живея и да съм живо като дръвче. И то ми върна пакцията, което е много хубаво, много симпатични. И така, няма нищо драматично. Състояние. Те нямат претенции. И това им е хубавото. Аз си предполагам, че това е чара на тези рисунки. Не съм искал да побърквам никой с умение. Не съм искал да правя пластични фокуси по тях. Виждах едни листенца на земята, събирах си от земята и си ги слагах в масна стаята, гледах ги, приживах се. Като пътувах от една клиника на Луда, видях една ливада с лава и тях си ги върши. Едно место видях едни кипаници и тях си ги върши. Лъв се забавлявах с листа, есен, дървета и сиво небо. И беше много явно, се е случило нещо много приятно. И тъй като много съм писал за тези неща, и аз направих нещо по-добро. Писал съм тази да, това беше много бягство. Приятел, слово, от 2 часа, 3 часа вечерите. Да не мисля за лошо, а така да се занимавам с водата и боя. И това ми даде малко шанс. Това е много приятно, защото човек се отклапява, се говорива, се мисли за лошо неща. Далеко ми смъкна и реших, аз го казах, преди да замина, минах да ме видят едни прекрасни лекари в Ису. Там бях детската. И тогава това също ми даде надежда, защото си казвам, да, аз съм на 65 години, ядах и живях, бях по-века, всичко, което даваше живота, аз го гледах като селен чува спорта. Но там си бяха едни дечица, които не бяха нито толкова яли, нито толкова пили, нито толкова пушили, нито бухемствали, млади, красиви деца. И затова дойде една идея и няма да изкрие. Идеята ми дойде в Парижна с Елена, най-близки човек на Васил Бочков. Пиехме по едно питие и тогава и казах, че и рисунки събрах, много се говори с тях, чуда са дали да ги покажа, да кажи и средствата ги дай на децата за и това е най-мило. Благодаря много.
И така, какво съвет, вие за те малка птица да се слушат здрави, разбрах, че тази болест има шанс да се отбува, вече е толкова по-казвам младите деца наистина няма да стигне ни за апаратури, ни за големите неща. Аз за първи път отново да се дарение, защото съм правил много, но съм мълчал. И се получихме, че дарителя е некъм мухно към големия. Дарителът трябва да бъде шутно. Той трябва да дава име, всички, да бъдат благородни, да дават проблем момента. И смятам, че това не дойде, когато ходи до Сеанската църква дни, видях, че титулите, дарителите не са. Те имат своето място в живота и те имат своя модел, който дават. Затова смятам, че тук на човек, който трябва да казва аз, а не да живее в Олино, и на останалите да кажем и вие. Труден момент, така се прави. Хората трябва да се обединяват, да се подават ръка, няма и да се случи. Благодаря.